Европейският ден на езиците се провежда всяка година на 26 септември. На този ден се чества езиковото многообразие на континента, което наброява над 200 европейски езика и 24 официални езика на Европейския съюз. Учениците от 6 и 7 клас под ръководството на старши учител по руски език Емилия Русанова се включиха в разнообразни дейности. Мотото на деня бе: "Хайде да се запознаем с езиците в Европейския съюз". В часовете по руски език учениците се поздравиха с добро утро на различни езици от трите езикови семейства. Нидерландски Гудеморген, Шведски Гуд Морген, Дания Гуд Морген, Англия Гуд Морнинг, турски Мерхаба, гръцки Ясао и сръбски Здраво. испански Оля, сръбски Здраво и финландски Хей. Италиански Чао, полски Чещ и естонски Теле. И френски Бонжур. добро утро на славянски езици. Полски Джин добре. Словенски добро утро. На словашки добре рано. Български добро утро. На чешки добре рано. Чуете добро утро на някои от романските езици. Buenos días. Бон дия. Buona dimineața. Бонджорно. Бонжур. Представени бяха презентации на тема "Моята мечтана дестинация за пътуване", отразяващи езика, традициите и обичаите на различни европейски държави. Ние ще ви представим нашата презентация за Франция. Започваме с френските поздрави. Здравей на френския бонжур. Довиждане на френския ревуар. Добър ден, бонжорне. Добър вечер е бонсуаре. Моля е сиртопле. Благодаря, мерси. Характерни думи на испански. Здравейте, Оля, довиждане, адиос, добро утро, buenos días, как си, como estás и лека вечер, buenos noches. Подготвиха табла и презентации за историята и традициите, свързани с празника. Езиковите умения са необходимост и право на всеки. Това е едно от основните послания на Европейския ден на езиците. Знание одного языка позволяет войти в коридор жизни. Знание двух языков открывает вам все двери в этом коридоре. Молодые европейцы знают по 3-4 иностранных языка. Основные европейские языки это испанский, английский, немецкий и французский. Немецкий язык – один из официальных языков Европы. Он является родным для миллионов европейцев. Многие используют его для общения. Немецкий язык является одним из государственных языков Австрии, Швейцарии, Лихтенштейна, Люксембурга и Бельгии. Французский язык – официальный государственный язык не только во Франции, но и в Канаде и некоторых странах Европы. Французский язык любви. Он считается невероятно мягким и романтичным. Испанский язык – самый популярный романский язык. Он воспринимается как горячий и знакомый язык, как сама Испания. Иностранные языки открывают огромные возможности путешествовать, учиться, заводить много друзей без границ. Главное – это желание. Поэтому смело приступайте к изучению любого языка, и у вас все получится.